Давам думата за приветствие на кмета на град Вълчи-дол Веселин Василев. Благодаря. Ваше Великопросвещенство, скъпи гости, уважаеми съграждани, 100 години са един много сериозен период от време. Всички ни мислят, че го осъзнаваме. Аз помня като дете, когато съм играл тук. Радвам се, че преди 100 години това, което видяхме днес, само че с много по-модерни влакове, се е случило и тук е спрял първия влак. Благодарение на това, знаете всички, че град Вълчи-дол е град. Искам да пожелая на всички настоящи и бивши служители на гарата в тези трудни години да изпълняват своите служебни задължения така с радост, доколкото могат. Да им пожелая много здраве и щастие в личен и професионален план. На всички вас честит празник, желая ви да сте живи и здрави. Благодаря.